أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نظير له ولا مثال له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله ومحبوبه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уважаеми брати и сестри мюсюлмани, с позволението на Аллах Субханаху ва Тааля, тази вечер искам да засегна една тема, която е обхваната от два аета в Коран Керим в сура Али Имран, в които аети Аллах Субханаху ва Тааля казва следното: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Тези два аета, скъпи братя и сестри, причината да ги разгледаме и тези от вас, които са прочели обявата от сутринта в Фейсбук, темата на лекцията е част от този първи аят, като казва Аллах Субханаху ва Тааля: "Фаттаби'уни юхбибкум Аллах". Последвайте ме, за да ви заобича Аллах Субханаху ва Тааля. Това и ще бъде акцента с позволението на Аллах Субханаху ва Тааля през следващите няколко минути, с които ще се занимаваме около тези два аята. От около 2 години, може би, бушува един вирус в интернет, в виртуалното пространство, която зараза за сега, алхамдулилlah, е само виртуална. Но както се развиват темповете, може би тази зараза ще се пренесе и в джамиите и сред хората в реалния живот. Аллах да пази от такова нещо. Но наистина положението, аз никога през студентския си живот не съм си и помислил, че някога ще ми се наложи да говоря и да обяснявам неща, които мюсюлманите от Ахли Сунна вал Джамаа са ги следвали и са ги вярвали и са ги потвърждавали в продължение на 14 века. Тази зараза се появява около 2-3 век след хиджра, известна със сектата Муътезиле. С позволението на Аллах Субханаху ва Тааля тази зараза бива премахната за около 1 век и сега от 1-2 века насам се вижда нейното отново появяване на бял свят, а в последните години тази зараза от изток, минавайки през Турция, влиза и в България, и то доста сериозно, особено в интернет пространството. Като тя намира различни форми. Понякога тази зараза се изобразява в сектата Муътезиле. В друг вид тя деградира в сектата Куранија или Кураниюн, тези, които вярват сляпо и следват, сляпо е грешен термин, тези, които следват единствено Коран Керим и отхвърлят всички хадиси и цялата сунна на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. В друг вид тя се появява под формата на сектата Зиндик. Но нека разгледаме какво казва Аллах Субханаху ва Тааля в тези два аета. С позволението на Аллах Субханаху ва Тааля, по начина, по който са го разглеждали и са го вярвали Ахли Сунна вал Джамаа, и учени, и обикновените хора от Ахли Сунна вал Джамаа. Казва Аллах Субханаху ва Тааля в първи аят: "Кул ин кунтум тухиббуна Аллах". Кажи, ей Мухаммед, ако вие обичате Аллах. Тук Аллах Субханаху ва Тааля поставя едно условие, едато шарт се казва на арабски език. Ин. Това е частица за условие. Казва Аллах Тааля, ако вие обичате Аллах, това условие води след себе си някакви последствия. Трябва да има някакви действия, които да потвърдят тази обич към Аллах Субханаху ва Тааля. И дава отговор Аллах Тааля в следващите думи в този аят. Ин кунтум тухиббуна Аллах. Ако вие твърдите, че обичате Аллах, фаттаби'уни, последвайте ме мен. Условието, което Аллах Тааля поставя за неговата обич, минава непременно през обичта
и следването на Расул саллаллаху алейхи ва салям. Не да следвате мен, не да следвате някой друг ходжа или имам, да следваме Расул саллаллаху алейхи ва салям. Заповедна форма. Този глагол идва с заповедна форма. Фаттабиуни. Последвайте ме. Добре, тук идва въпрос. Защо да следваме Расул саллаллаху алейхи ва салям? И трябва ли да го следваме Расул саллаллаху алейхи ва салям? И Аллах субханаху ва та'аля в същия аят не закъснява с отговора. Казва, последвайте пратеника саллаллаху алейхи ва салям, юхбибкум Аллах, за да ви заобича Аллах. Ако ние искаме и твърдим и претендираме, че обичаме Аллах субханаху ва та'аля и искаме Аллах тай да ни заобича, това минава непременно през следването на Расул саллаллаху алейхи ва салям. Юхбибкум Аллах. И когато следваме Расул саллаллаху алейхи ва салям, какво ще получим ние, я Раб? Какво ще получим от теб, ако ние следваме суннета на Расул саллаллаху алейхи ва салям? Аллах та'аля обещава, казва, Аллах ще ви заобича. И не само толкова. Продължава Аллах та'аля, казва, وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. И ще ви опрости Той на вас вашите грехове. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. И Аллах е опрощаващ, милосърден. В сура Хашр, 7 аят, отново виждаме Аллах субханаху ва та'аля какви посоки, какви насоки дава на нас мюсюлманите. Виждаме с други думи какво казва Аллах субханаху ва та'аля за сунната, за хадисите, за целия живот на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям като пратеник. Казва Аллах та'аля, وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. И това, което ви го дава на вас, вашия пратеник, вашия пророк, вашия пейгамбер, Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям, какво да правим с него, я Раб? Това, което нашия пратеник саллаллаху алейхи ва салям ни го дава, какво да правим с него? Казва Аллах та'аля, فَخُذُوهُ. Отново заповедна форма. Казва, вземете го, придържите се към него. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ. И това, което Той ви забранява, отстраните от него. Предпазвайте се. Това е ясен. Този аят в сура Хашр 7 аят е ясен довод за това, че всичко, което е достоверно от сунната на Расул саллаллаху алейхи ва салям, трябва да бъде следвано. Кой колкото може. И ще видим след малко, инша Аллах, не само в този аят, и в редица други аяти, и в хадиси на Расул саллаллаху алейхи ва салям, под каква форма и степен е засегната задължителността на следването на сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. Казва Аллах субханаху ва та'аля, описвайки ни ролята, описвайки ни мисията на пратениците в Коран Керим, че те не са дошли просто така да кажат, аз съм пратеник, да сложат един ореол на главата си, да живеят както си искат, да отидат при Аллах та'аля. Не. Казва Аллах субханаху ва та'аля, улаика аллазина хадаллах. Онези са, които Аллах ги напъти. Фабихудахум иктадих. И чрез тяхното напътствие вие се напътствате. Чрез тяхното напътствие вие вземате тяхното напътствие и се напътствайте един с друг. Скъпи братя и сестри, говорим за сунна. Сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. Говорим за хадиси. Накратко ми се ще, с позволението на Аллах субханаху ва та'аля, макар че това е една много дълга тема. Далеч съм от мисълта, че в няколкото минути на тази лекция ще изчерпам цялата тема. Ако трябва да бъдем реалисти, скъпи братя и сестри, това е тема, която изисква задълбочено изследване. Иска академичен подход, ако щете. Иска едно, понеже явно обществото и мюсюлманите в България имат тази нужда. Липсва им тази информация и биват подлъгвани от красноречия. Вярвайте ми, има хора в виртуалното пространство, които говорят празни приказки. Не споменава един аят, не споменава един хадис, но човека Аллах му дал възможност да пише във Фейсбук красноречиво. Да говори красиви думи, с които да подлъгва и да предърпва хората към това, което той говори. И да пояснява, и да изобличава, и да показва
неговата истина като най-правилната. Нека съвсем бегло да разгледаме какво е сунната на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. Как сахаба ридвануллахи та'ала алейхи меджмаин разбираха какво е сунна и как я следваха. Дали трябва сунната да се следва или не трябва да се следва? Колко вида общо има сунна? Бих разграничил като два отделни елемента или две големи подтеми и подтекста на термина сунна. Макар че те са доста повече, но формата на лекцията е такъв, че трябва да представим обобщена информация. Сунна, първия вид сунна, такава, която е под формата на застъпена в традицията, която е заварил Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, живеейки в Курейш, в Мека. Този вид сунна се изразява в това, че тя не е сунната абудия. Когато човек я изпълнява или прави това нещо, той не се приближава към Аллах субханаху ва та'ала. Това не е сунна, която е ибадет. Това е сунна, която е била по времето обичайната сунна, традиционната сунна. Или това, което е било сунна на базата на традицията. И веднага давам един пример, да може да ни бъде малко по-ясно. Ако сега при нас, в тази хубава, прекрасна джемия, дом на Аллах субханаху ва та'ала, влезне един човек, който е облечен с изяр, уарида, и сложи една шапка, на шапката нави един сарък голям и го пусне назад, и влезне така в джемията. Как бихме реагирали? Сега, точно сега в този момент. Някои от нас биха започнали да се смеят, други биха започнали да се кикотят, трети ще го гледат странно, четвърти ще кажат, този човек, дали нещо не му липсва и така насетне. Други може би ще кажат, той сигурно изпълнява някаква театрална пиеса. Но нека дойда малко отворя с темата още повече. Какво представлява изяр уарида? Тези от вас, които са ходили на умра хач и на хач, са слагали и храм. Долната част се казва изяр, горната част се казва рида. Или т.е. мъжете по времето на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, на Курейш преди него, преди исляма и в началото на исляма, традиционното облекло в меканци е било, което се състояло от две части. Една част, която се завива около кръста, от кръста надолу мъжете, и втората част, която слагат върху тях. Под някаква форма, дали ще направена с ризи и така насетне. И ако един човек влезне в джемията и ние го питаме, кажем, ей раб на Аллах, в 21 век живеем, защо ходиш така по улицата? И ако този човек каже, аз от силната си обич към Расулуллах салаллаху алейхи ва салям следвам неговата сунна, понеже така е ходил Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. И аз следвам суннета му. Тук реално и нормално да му кажем, ей приятел, ти не следваш никаква сунна. Това не е сунна, която Расулуллах салаллаху алейхи ва салям е правил с цел да бъде следвана. Ако кажем, че това е сунна в облеклото по този начин да ходим, тогава вижте какво става парадокс. По същия начин и Абу Джахел е ходил в Мека, облечен. По същия начин е ходил и Абу Лехеб. По същия начин е ходил и Утба. Може ли да кажем тогава, че и те са следвали суннета на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям? Не. Те не са следвали сунната. Това е бил обичая, с който всички са ходили. И Расулуллах салаллаху алейхи ва салям се обличал като всички останали хора в Мека. С единствената разлика, че Расулуллах салаллаху алейхи ва салям ни наставлява в редица други хадиси, които казва: "Мен тешаббаха бил каум фахуа минхум." Който се оприличи с един народ, то той е от тях. В тази връзка Расулуллах салаллаху алейхи ва салям, за да се различава от Курейш, от мушриците в Курейш, облеклото му е било идентично като тяхното. Но понеже те имали и друга специфика в тяхното облекло, че в знак на горделивост и на високомерие те си влачали дрехите по земята. Както може би сте виждали и в западното общество, когато са били монархии, френска, английска и така насетне, как
краля или царя, който върви и влачи зад себе си една дълга перелина. Това е признак на какво? На някакво висок пост, на високомерие, на възвишеност и така насетне. В тази връзка Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва следното. Всяка дреха, която е под глезените, ще бъде в огъня. Първо, за да може да се разграничава от поведението и от облеклото на Курейш, и второ, за да може тази дреха да бъде чиста за нашата молитва. Друг признак, явен външен признак, който Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям е правил, за да се разграничава от Курейш, това е, че те ходили с дълги големи мустаци. За да се различава от тях, Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: намаляйте мустаците и пускайте брадите. Само и само, за да може да има разлика някаква във външния вид. А иначе облеклото е било идентично. Не се е различавал. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям не е дошил с някаква модна линия нова. Но разликите са се изразявали общо взето в тези неща. Това е сунна, която тя е традиционна. Така са се обличали, така е ходил и Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Но нека видим и примера на сахабета. След смъртта на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, скъпи братя и сестри, се предава, че в Медина и в Мека, в ислямската държава, която той оставя, е имало около 110 000 сахаби. От тях само 10 000 са погребани в Медина. Всички останали 100 000 сахаби са се разпръснали по всички краища на империята, на ислямската държава. И когато те са отивали там, скъпи братя, когато някой от тях отиде в Багдад, отиде в Куфа, отиде в Кайро, отиде в Йемен, техният пример, следвайки на пъстите на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, те се обличали с дрехите, с които са се обличали местното население. И тук ние ще кажем: да, всички хора ходят с риза, с панталон или с дънки, примерно, не тесни, разбира се. Това означава, че това ще бъде и нашето облекло. Ние няма, не че не може да облечем потури и пояс, но това е едно облекло, което мина преди 100 години. И ако ходим така, ние няма да привличаме никой към исляма, напротив. Даже ще го отблъскаме и ще станем причина за присмех. Ще станем причина за присмех. Ето виждаме колко е гъвкав исляма. Не ми задължава да ходим като някакви извънземни по улиците. Но пък и в същото време не трябва да прекаляваме с това, което обличаме като дрехи. Другия вид сунна, скъпи братя и сестри, той вече е сунна, която пратеника саллаллаху алейхи ва саллям е повеляла на хората да бъде следвана. Дали с директни хадиси, дали чрез хадиси, които намекват, тя условно може да разделим на две групи. Сунна или нещо, което е ваджиб, което е задължително от суннета, и нещо, което е мустахаб, което е желателно. Веднага, за да бъда по-ясен, давам два примера. Първият пример казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: „Иза акала ахадукум фалякул бияминих“. Когато някой от вас се храни, нека се храни с дясната си ръка. Тази сунна, скъпи братя и сестри, тя идва под формата на задължение. Когато ние, претендирайки, че сме мюсюлмани и искаме да следваме суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, то трябва да спазим този негов хадис. Не е редно, не е нормално човек, имайки претенции, мюсюлманин специално, имайки претенции, че е много напреднал, много модерен, да следва западните маниери и когато седне да се храни, да поднася храната към устата си с лявата ръка. Защо? Да, това на Запад може би, или не може би, това на Запад е пример за култура в храненето. Това на Запад е пример за етикет, но нека оставим и нещо, което да има западно за Запада и което да има мюсюлманско за мюсюлманите. Защото Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ясно и категорично е казал: когато някой от вас се храни, нека се храни с десницата си, с дясната ръка. В тази връзка, скъпи братя и сестри, един човек, добре облечен, влиза при Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Какво заварва?
Заварва Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, седнал на софрата и около него някои от тях негови сподвижници. Седнали на софрата и ядат. Този човек, влизайки, без да дава селам, без да пита може ли, без да чака някой да го покани, без нищо. Влиза вътре, като че ли той ги е поканил и той е собственика на тази гощавка. Влиза и сяда директно на трапезата. Не само, че сяда не каря на трапезата, но този човек сяда горделиво на трапезата. Подпира се на дясната си страна, без да каже бисмилях, започва да яде с лявата си ръка. Тогава Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям по най-благия, по най-милия, по най-културния, по най-възпитания начин му казал: братко, кажи бисмилях и яж с дясната си ръка. Този човек горделиво, високомерно казал: ля естетия, не мога да ям с дясната си ръка. Тогава Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, виждайки този признак на горделивост и на високомерие в него, му казал: няма и да можеш да се храниш с дясната си ръка. Няма и да можеш. Лес татат. Предавача на хадиса, скъпи братя и сестри, предава, че от този момент нататък този човек вече не можел да вдигне и да иска дясната си ръка и да се храни с нея. И да иска вече, от този момент той не можел да се храни с дясната си ръка. Защо? Причините са много. Горделивост, високомерие, напътствие от пратеника саллаллаху алейхи ва салям, който той отхвърля с лека ръка. Казва: не мога. Тогава Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям казва: няма и да можеш. Другия вид сунна, който е мустахаб, сунна, която е желателно за следване. Всеки от нас с нощи легна и се наспа. Ако Аллах ни даде възможност и тази вечер да доживеем, да легнем, ще легнем и ще заспим. Ако легна по гръб и заспа, според исляма проблем има ли? Няма. Ако легна и заспа на лявата си страна, според религията исляма проблем има ли? Няма. Но според медицината има проблем. Кръвообращението трудно става, сърцето не може да отблъсква кръвта, да я изпраща по крайниците и натоварваме сърцето. Ако легна на дясната си страна, проблем има ли? Няма. Не само, че няма проблем. Аз изпълнявам и една сунна, която сунна е мустахаб желателна. Ако искам, ще легна на дясната си страна, ако искам, няма. Тук вече нямаме заповедна форма. Но аз, лягайки по този начин да спа, не само, че изпълнявам този суннет, но Аллах субханаху ва тааля ми дава и бонус точки. Дава ми севап. Защо? Защото следвам сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. А ако сложа дясната си ръка, заспивайки под бузата си, ще взема още една награда. Защо? Защото по този начин е заспивал Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. А я си представете, че ако легна, преди да легна да заспа, взема абдест, прочета си дуите за сън и легна, ще взема още по-голяма награда. Защо? Защото съм последвал още един суннет от сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. Виждате, че от този вид суннет ние само може да трупаме бонус точки при Аллах субханаху ва тааля. Но в същото време, ако аз реша, боли ме кръста и така да сетне, реша да легна по гръб, това не означава, че Аллах тааля ще ме съди за това, че съм оставил този суннет да легна на дясната си страна. Тази сунна, тук вече имаме вариативност. Имаме право на вариативност да избираме как точно да постъпим. Нека ви разкажа няколко примера от това как сахаба ридвануllahi алейхим аджмаин следваха сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. Какво значение имаше тя за тях? Първият пример, един дълъг хадис, който може би много често сте го слушали и го знаете. Примера с Абдуллах ибн Умар, радиаллаху анхума. Когато той е бил малко детенце. Дете още не стигнало булук, не стигнало пълнолетие. Той мечтаял, понеже всяка сутрин след сабах намаз, Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям се обръщал към джамата и ги е питал: има ли някой от вас да е сънувал с нощи сън, който да му го разтълкува?
И тези от джамата, които са сънували сън, са го споделяли пред всички и пратеника салаллаху алейхи ва салям го тълкувал. Кланяйки се заедно с джамата, това дете Абдуллах ибн Умар започнало да мечтая да види сън, който да го разкаже на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям и той да му направи шерх. Той да му направи тефсир на този сън. И в силното си желание да види сън, една вечер лягайки да спи, той сънува следния сън. Сънува, че при него идват две мелайкета. И му казват: Я Абдаллах, ела с нас. И той тръгва с тях. Докато стига до един кладенец, който кладенец имал два извити рога. От него извирал огън, горял огън вътре. Спира до този кладенец, когато поглежда вътре в него Абдуллах ибн Умар, казва: видях хора, които ги познавам. Той е видял хора, реални, смисъл, хора, които ги е познавал как горят в този огън. Той се оплашил. Дете, възрастен човек да види тази гледка, ще се оплаши. Той се оплашил и скочил назад. Тогава трето мелайке е дошло при него и му казал: Лентура! Не се плаши! Иннека леста бин ахлиха. Наистина, ти не си от обитателите на този огън. И сънът свършва. Абдуллах ибн Умар се събужда. Иска да разкаже хадиса след сабах намаз, да разкаже, извинявайте, съня си след сабах намаз, но казва: хвана ме срам от големите сахабета. Да застана пред тях и да разкажа моя сън. Затова е избрал другия вариант, дипломатичния вариант. Отива при своята сестра Хафса бинти Умар радиаллаху анхума, която била съпруга на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям. И я помолил, разказвайки и целия сън, я помолил тя да попита Расулуллах салаллаху алейхи ва салям за неговото тълкуване. Прескачам, понеже тя разказала този същия хадис, същата случка, Расулуллах салаллаху алейхи ва салям казал няколко думи и си излезнал. Отива при нея след това Абдуллах ибн Умар и казва: ей, сестрице, каза ли на Расулуллах салаллаху алейхи ва салям за моя сън? И тя казал: да. Отговори следното. Казва: я Хафса, ни'ма раджулу Абдуллах ибн Умар лау кяне юсалли мин ал-лейл. Колко благодатен, колко добър човек ще бъде Абдуллах ибн Умар, ако кланя нощен намаз. Само толкова. Този хадис, скъпи братя и сестри, има ли в него заповедна форма? Няма. Той е на базата на пожеланието. Казва колко добър човек ще бъде Абдуллах ибн Умар, ако кланя нощен намаз. Но как ги разбра тези? Тук по-важното е. За мен по-важното е как ги разбра тези думи това дете Абдуллах ибн Умар. Той ги разбра последния начин. Рави ал-хадис, този, който предава хадиса, после от него казва: Аллахи, от този момент нататък Абдуллах ибн Умар нито една вечер не остави да мине, да си легне без да кланя нощен намаз. За него тези думи, тези наставления на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям бяха заповедна форма. Той ги прие като заповед. Казва, докато на края на годините си, края на живота си, беше възрастен, не можеше да издържа много на нощен намаз. Но въпреки всичко, казва, до последния си дъх той постоянстваше и не остави една вечер да мине да не кланя нощен намаз. Такъв беше примерът на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям в неговите сподвижници. Нека видим и женски пример. Хадис, който го споменахме миналата седмица в лекцията по фъкъх. Умму Хабиба радиаллаху анха, съпругата на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, предава хадиса, в който казва: чух пратеника саллаллаху алейхи ва салям да казва: който кланя 12 ракята в деня, Аллах субханаху та'аля му построява къща в джаннета. Този хадис го споменахме надълго и на широко в тази лекция. Тоест, този, който кланя 2 ракята суннет на сутрешна молитва, 4 ракята сунна на обедна и 2 ракята суннет на обедна, 2 ракята суннет след фарза на акшам и 2 ракята суннет след фарза на нощната молитва, 12 ракята общо сунна през деня, Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям казва: Аллах та'аля на този човек ще му построи дворец в джаннета. Тук за мен по-интересното е
разбирането на хадиса на Умму Хабиба радиаллаху анха. Тя как разбра този хадис? Казва тя така. Казва: فَمَا تَرَكْتُمُوهُنَّ إِذْ سَمِعْتُمُوهُنَّ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. Казва: от деня, в който чух този хадис от Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, аз нито веднъж не го оставих този хадис, не ги оставих тези ракяти, тази судна да не я кланям през деня си. Предава се, че и предавача на този хадис, който предава хадиса от Умму Хабиба, също до края на живота си не е оставил този сунет да не го спазва. И така по веригата. Така разбираха, скъпи братя, сахаба, ридвануллахи та'ала алейхим аджмаин, напътствието на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Но нека видим още един, може би по-ярък пример от всички тези. Един от пратени от сахаба, един от сподвижници на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, веднъж отива при него натъжен. Натъжен. И казва: я Расулаллах, прибирам се при моето семейство, прибирам се при моите деца и започвам, казва, да им се радвам. Но в момента, в който се сетя за теб, казва, аз усещам стягане в моите гърди. Аз усещам едно напрежение и не мога да се радвам, казва, на семейството си. Не мога да продължи с това щастие, семейния уют, докато не дойда при теб и не те погледна. Вижте силната обич, която сахаба ридвануллахи та'ала алейхим аджмаин са имали към Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И този човек не само това притеснение го притеснявал, не само това негово положение, че той не може да се радва на живота, докато не погледне и не види Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Продължава, казва: я Расулаллах, спомням си за дженнета, мисля си, представям си дженнета и си мечтая, че аз ще бъда от обитателите на дженнета. Но казва, не знам, след като тук на земята не мога да издържам без да те виждам, как там ще успея да живея без да те поглеждам? Без да бъда близо до теб. Този човек вече си бере дерти за дженнета. Този човек като че ли казва: я Расулаллах, дори и да влезна в дженнета, аз така го разбирам хадис. Дори и да влезна в дженнета, ако аз не съм при теб, няма да усетя цялата награда. Тогава Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям казва: леин кунте кама култе фалмар'у ма'a мен ухиб. Ако това, което казваш, е вярно, е истина, то човек е с този, с който обича. Скъпи брати и сестри, ако ние с лека ръка си позволяваме лукса да казваме: този хадис, моя разум не го приема, този хадис е слаб, тази случка, която се разказва за Расулуллах, тя може да я правя, може да не я правя. Това е реалният виртуален живот в интернет от 2 години. Има хора, които може би ги познават или не, които отвърлят с лека ръка хадиси на Расулуллах в Бухари и в Муслим. Зачеркват ги, казват: моя разум този хадис не го приема. След като моя разум този хадис не го приема, това означава, че това не е от исляма. И не спират до тук. Казват, че тези, които претендират и искат да следват сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, ги обвиняват, че те вкарват нови неща в религията. Това означава, че ти да обвиниш хиляди, десетки хиляди учени от 14 века насам, от Ахли сунна вал джамаа, да ги обвиниш, че те са си измислили нова религия и са вкарали неща нови в религията, които не ги има в религията. Валлахи аджабан. Чудно е тяхното поведение. Вижте връзката и наставленията, които оставя едно сахаба от Ансар, който се казва Саад ибн Рабия.
как той разбираше близостта си с Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям. Как той разбираше суннета на пъстето на Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям. В битката при Ухуд, след голямото поражение, което мюсюлманите преживяват, този човек пада ранен. Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям, когато се успокоил бойното поле, поглежда към своите сахаби и търси тези, които му липсват. Веднага му се мерка пред погледа, че няма отсъства Саад ибн Рабия. Той е бил богат човек. Бил е от Ансар, бил е един от водачите на Ансар. Имал е дунята цялата. Богатство, имал е ухолство. Но Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям, търсейки го с поглед, го вижда, че го няма. И казва, кой ще отиде да потърси за мен Саад ибн Рабия? Тогава Ибн Месуд радиаллаху анху казва, я Расулаллах, аз ще отида. Когато отива Абдулах ибн Месуд на бойното поле, започва да търси Саад ибн Рабия между ранените и убитите. Намира Саад ибн Рабия вече в последните моменти от неговия живот. Затворил очи и едва диша. Той отива при него, Абдулах ибн Месуд отива при него и казва, я Саад, и го бута. Саад ибн Рабия с последни сили, скъпи братя и сестри, отваря очите си. Ибн Месуд радиаллаху анху му казва, я Саад, изпрати ме Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям да те потърся, да видя ти между живите ли си, между умрелите или между ранените. Тогава Саад ибн Рабия казва следното. Икра салам аля Расулиллах саллаллаху алейхи ва саллям. Предай моя салам на Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям. И му кажи следното. Джазака Аллаху хайран. Аллах да ти даде най-голямата награда. Ма джаза набиян ан умметих. Която Аллах е давал на пратеник за неговия уммет. И кажи след това на моите другари, на моите приятели от Ансар следното нещо. Няма да имате вие оправдание при Аллах субханаху ва та'аля, ако от Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям дори и косъм му падна от главата, дори с най-малкото нещо бъде накърнен, няма да имате вие оправдания при Аллах субханаху ва та'аля, ако има дори един човек сред вас, който да може единствено и само да клепа с клепачите си. Дори и в този момент да сте измрели всичките и да е останал само един, който не може да направи нищо, единствено само може да мига с клепачите си. И ако този човек не се опита даже в този момент да помогне на Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям, да го предпази, казва, вие няма да имате оправдание пред Аллах субханаху ва та'аля. Скъпи брати и сестри, тази тяхна обич на сахабетата към Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям се е изразявала в какво? В стриктното следване на неговия пример, на неговия път, на неговата програма в неговия живот. Друг един от неговите сподвижници и хадис в Бухари се предава, че Абдулах ибн Мугафел, радиаллаху анху, разхождайки се по улицата, този хадис има две предания. Първото предание е, че разхождайки се по улиците, среща свой приятел, свой другар. А в другото предание се предава, че той среща едно от своите деца. Аз ще използвам преданието, което се предава за неговия приятел. В Бухари. Достоверният сборник на Бухари. Абдулах ибн Мугафел среща своя приятел, който си играел на една игра актуална за онова време. Слага една малка пръчица, я слага на ръката си, хваща я по някакъв определен начин и я изстрелва. По този начин той се забавлява. Тази пръчица, малка пръчица, колко да е летяла в пространството? 2, 3, 4, 5 метра. Наглед нищо лошо. Но виждайки как си играе неговия приятел, Абдулах ибн Мугафел отива до него и казва, братко,
не дей да играеш на тази игра. Защото аз чух Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям да забранява играта на тази игра. Като казва, че тази игра нито може да убие дивеч, стреляйки тази пръчица, с нея нито ще убиеш дивеч, нито казва, ако дойде срещу теб враг, ще може да се предпазиш от този враг. Единственото, което можеш да направиш, казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, е да щупи зъб или да изкара око. Неговия приятел казал, добре. Абдулах ибн Мугафел си отива, остави го. След няколко дена, минавайки по пътя, среща отново неговия приятел, играйки на тази игра. Скъпи братя и сестри, нека видим как е реагирал в този момент Абдулах ибн Мугафел. Дали му казал, добре, хубаво, или дали го поощрил, или какво направил. Предава се в хадиса, че Абдулах ибн Мугафел се ядосал до такава степен, че му казал на този човек, аз ти казах, че Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям забрани тази игра и ти продължаваш да играеш. Казва, валлахи, от тук насетне аз нито искам да те видя, нито искам да те чуя. И го оставя и прекъсва всякакъв вид отношения с този човек. Защо, скъпи братя и сестри? Заради едно действие, което неговия приятел е решил, че може да пренебрегне хадис на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. По този начин сахаба, ридвануллахи та'ала алейхим аджмаин, намираха важността на суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Но нека видим и по-скорошни примери. Нека видим примерът на Харун ар-Рашид, един управник в ислямската държава, който управник не се слави с много добри неща. Напротив, за него той е много двуполюсна личност. Имал е и добри постъпки, и добри неща, които е вършил като управник, но е имал и много зулм, много угнетявал своите поданици. И то за няма и нищо. Но наред с всичко, както няма човек, който да е идеален, да има само добри страни в себе си, така и той, наред с всичките лошоти, имал и добри черти в своето поведение, в своя характер. Една от тях е, че той много обичал учените хора, ислямските учени, много обичал ислямското знание и най-вече обичал да слуша хадиси на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И тук идвам да ви разкажа случката с него. Харун ар-Рашид имал 1-2 часа в денонощието, които ги определил, оставя от цялата държавническа работа, оставя всичките си поданици, всички държавни проблеми и оставя 1-2 часа в деня, в който само да слуша, обичал да слуша, събира всички учени около себе си, съветници, и един от тях, който се казва Абу Муавия ад-Дарир, го назначил човек известен, сляп, голям учен в хадис, казва, ти ще ми четеш 1 час, ще ми цитираш само хадиси на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Идвайки този час, всеки ден, Абу Муавия ад-Дарир, слепия учен в хадис, сяда пред Харун ар-Рашид, той кара цялата си свита, сядат в замъка, в двореца и слушат всички, заедно слушат хадиси. От традицията на Харун ар-Рашид било, че когато чуя хадис на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, той поклащал глава и казвал Садака сейиди ва маулая саллаллаху алейхи ва саллям. Тоест приемал дословно, безпрекословно хадисите, които чува от Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Веднъж случката е интересна, която е, застава Абу Муавия ад-Дарир и цитира хадиси. И минава пред един хадис, който е в Бухари, и в хадиса е дълъг, се казва в този хадис, казва Муса каза на Адам алейхи салам. И хадиса продължава. Когато свършил хадиса, Харун ар-Рашид, по навик, по традиция, поклатил глава и казал Садака сейиди ва маулая саллаллаху алейхи ва саллям. Казва правдата, казва истината, моя водач, саллаллаху алейхи ва саллям. В този момент до него стоял чичо му. Чичото на управника. Без да иска неволно, той казал следното. Аджебен, кейфе илтака Муса,
ма Адам. Само толкова. Казва интересно. Как Муса, алейхиссалам, се е срещнал с Адам, алейхиссалам? Нали разбирате дистанцията във времето? Адам, алейхиссалам, е Абул Башар, бащата на човечеството. Муса, алейхиссалам, идва 1000 години след него. Казва интересно, как са се срещнали двамата, че даже и диалог протекал сред тях. В този момент, скъпи братя и сестри, Харун ар-Рашид скочил от трона си и пред всички казал на чичо му: какво? Нима ти отхвърляш хадис на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва саллям? Нима, казва, ти имаш смелостта да противоречиш на думи на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва саллям? Стражите веднага тук. А този човек, скъпи братя и сестри, Харун ар-Рашид, е бил известен с това, че е режал главите на поданиците си като зелки. За щяло и нещяло. Казва: стражите веднага тук. Идвайте. Стражите идва. Вземайте го, казва, този, който отхвърля хадисите на Расул ﷺ, и го мятайте в тъмницата да чака своя ред за меча. Няма прошка. Харун ар-Рашид няма прошка про него. Дума на две не става. Казва: след като ще отхвърля хадис на Расул ﷺ, главата му отива. Стражите веднага изпълняват заповедта на Харун ар-Рашид и хвърлят чичо му, не някой друг, хвърлят чичо му в тъмницата. Тогава тук, скъпи братя, се споменават два аята. В сура Ал-Фатх: инна фатахна лека фатхан мубина. Казва Аллах субхана та'аля на първата страница, последните аяти. Казва: инна арсалнака шахидан ва мубашширан ва надhira. И наистина ние те изпратихме, ей Мухаммед, свидетел, благовестител и предупредител. Литу мину, защо, я Раби, изпрати ти Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям? Защо го изпрати при нас? Защо той да бъде свидетел? За какво? За какво да ни предупреждава? За какво да ни благовести? Казва Аллах та'аля в другия аят: литу мину биллах, за да вярвате в Аллах, ва расулихи, и в Неговия пратеник. За да вярвате в Аллах и в Неговия пратеник. Когато го хвърлят в тъмницата, учените стават от тяхното място и отиват в тъмницата. И казват на чичо му: ей, човече, ти нормален ли си? Нима наистина, вярвайки, отхвърляш този хадис от Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям? Този човек казал: не бе, хора. Аз казвам: Аллах, аз не го отхвърлям този хадис. Просто, казва, аз се очудих. Казах тези думи на базата на своето очудване. Как са се срещнали, а не че не вярвам в хадис. Тогава те отишли при Харун ар-Рашид и му обяснили ситуацията и казват: я халиф, я емирен муъминин. Казва: чичо ти просто така неволно казал тези думи. Той не отхвърля хадисите на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Тогава той казал: аз, казва, се страхувам, че той може би тайно се събира с тази секта Зиндик, които, казва, отхвърлят, отричат хадиси на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И целта ми беше да го вкарам в тъмницата, за да може той да ме извести за тях и да ги хвана всичките тези. Да може да изкореня този вир от границата на държавата ни. Субханаллах. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Виждайки тази случка и виждайки, четейки това, пишат някои хора в интернет, сериозно ви казвам, оставам много често като ударен с мокър парцал. Гледам, чета и не вярвам на ушите си. Дали наистина има разумни хора, които стигат до тази степен да отричат достоверни хадиси на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям? Оказва се, че има. Оказва се, че има и това, въпреки че се пише в интернет, те са реални хора. Имат реални вярвания, даже правят реална пропаганда за това, което вярват. Скъпи брати и сестри, нека ви дам още няколко примера. Казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: фаман рагиба ан суннати фалейса минни. Който се отвърне от моя суннет, то този човек не е от мен. Нека видим Умар ибн ал-Хаттаб, достатъчно известна личност, как е боравил
с сунната на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. Умар ибн Хаттаб попада в реална ситуация, в която ситуация той си задава логичен въпрос, който логичен въпрос има логичен отговор. И логичният отговор има своето обяснение, което е следното. Отива Умар ибн Хаттаб, скъпи братя и сестри, в Мека. Когато отива в Мека, тези от вас, които са ходили на Умра хач и на хач, първият таваф аль-Кудум, който се прави, как се прави? Мъжете какво правят? Влизат в Мека с ихрамите и правят ихрама си така, че дясното им рамо да бъде открито. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, когато отива на Умра хач след Сулхул Худейбия на другата година, отиват на Умра хач, първата Умра хач, която правят в Исляма, всички заедно с сахаби. Когато отива Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям в Мека, традицията на Курейш е била такава, че около Кябе са имали направени големците от Курейш нещо подобно на шатри. И в тези шатри стояли и клюкарствали. И гледат какво става в Мека. Абу Суфян, тогава още не бил мюсюлманин, така да седне, дойде големци, сядат, говорят си, правят си мохабет и гледат какво става около Кяба. Когато отива в Кяба, Расулуллах съвсем заедно с сахаба на тази умра, те пътували, скъпи братя и сестри, една седмица. Пътя от Медина до Мека се взема за една седмица пеша или с камила. Сега е лесно, сега за 4 часа отиваш. Но една седмица път денонощно е доста. И нормално е, когато човек отиде, мине това разстояние, да влезне в Мека изгорен. Това е нещо нормално. Но Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям искал да покаже на меканци, че мюсюлманите имат иззе, имат твърда позиция. Те са хора с силно вдигната глава. Те са непремирими. Те са хора непоклатими. Те са хора, които устояват истината. И затова казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: влизаме в Мека и понеже всички погледи на Курейш ще бъдат насочени срещу нас, всички нас ще гледат, казва, ние ще влезнем и първите 3 обиколки ще тичаме. Само там, където Курейш не са ги виждали, между Рукнул Яман, между Йеменския ъгъл и между Черния камък, само там мюсюлманите, сахаба са се криели от погледа на Курейш. Само там не тичат. И само там четат какво? Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. И по този начин Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям е искал да покаже на Курейш могъщество и сила. И затова първите 3 обиколки тичат. Това време на Курейш отминава. Мека е ислям. Мека е мюсюлманска територия. Умар радиаллаху анху отива на Умра хач и преди да започне да прави таваф аль-Кудум казва аджебен. Вижте логическото мислене на Умар. Казва, защо да тичаме тези 3 обиколки? Няма логика. Тези 3 обиколки ги тичахме, когато имаше мушрикин, когато имаше мушрици, ни гледаха да покажем пред тях сила. Сега казва, няма кой да ни види. Защо трябва да тичаме? Няма смисъл да тичаме първите 3 обиколки. Той дава воля на своята логика. И в момента, в който започва да си мисли това нещо, и може би му минава през ума да прекрати тази практика на Расулуллах съвсем казва следното. Илля, освен, че това беше нещо, което го вършихме заедно с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и за това никога няма да го прекъснем. Ето, логично е да не се тича, но казва, тук логиката няма място. След като това е правено заедно с Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, този суннет ще продължи до край. И така тази сунна, скъпи братя и сестри, продължава. Друг пример. Умар ибн Хаттаб, черния камък. Умар ибн Хаттаб вижда черния камък и казва, Валлахи, знам, че ти си просто един камък. Ла тадур, ва ла танфа. Нито вредиш, нито помагаш. Освен, че аз видях, че пратеника саллаллаху алейхи ва саллям те целуна, затова и аз ще те целуна.
повече. Стриктното привързване, придържане към суннета на пратеника саллаллаху алейхи ва салям. Кул ин кунтум тухиббуна Аллаха фаттабиуни юхбибкум Аллах ва ягфир лакум зунубакум валлаху гафурур рахим. Скъпи брати и сестри, към края на лекцията искам да ви цитирам думи на трима велики учени в исламската история. Единият от тях е от предишните учени, двамата от тях са от предците, а третия е модернист. Горе-долу живял малко в нашето време. Първият учен, който прави тефсир, или който аз ще ви цитирам неговия тефсир на този аят, се казва Ибн Кетир. Какво казва Ибн Кетир, правейки тефсир на този аят? Казва следното. Този аят е достатъчен съдник за всеки един, който претендира, че обича Аллах субханаху ва та'аля. И продължава, казва: той е съдник за всеки един, който претендира, че обича Аллах субханаху ва та'аля и не следва суннета и пътя на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва салям. Тези думи ги има в тефсира. Който не вярва, нека прочете. И продължава Ибн Кетир и казва: този, който не следва пътя и пример на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва салям, този човек е каадиб. Този човек е лъжец. В неговото призоваване и в неговите думи, които той казва, че обича Аллах. И продължава Ибн Кетир, казва: този човек е лъжец, докато не приложи пътя и примера на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва салям в неговите думи и в неговите дела. След това казва, както достоверя хадиса Бухари и Муслим от Айша радиаллаху анха, и цитира този хадис Ибн Кетир: "Мен амила амалан лейса алейхи амруна фахуа раддун." Който върши дело, което ние не сме го повелили, то това дело е отхвърлено. Скъпи брати, какво казва Хасан ал-Басри? Един от най-видните табиин. Хора, човек, който е бил един от най-големите учени след сахаба ридвануллахи алейхим аджмаин. За този аят той казва следното: има хора, които претендират, че обичат Аллах. И чрез този аят Аллах субханаху ва та'аля ги подложи на изпитание колко обичат те Аллах субханаху ва та'аля. Тази тяхна обич, ако не е съвместна със следването на примера на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям, това означава, че те лъжат в своята обич спрямо Аллах субханаху ва та'аля. И нека сега видим тефсира на същия този аят, който прави Сейид Кутуб. В неговия тефсир фи зилал ал-Кур'ан. Този човек е модернист от модерните муфесири. Вижте какви думи и вие сами ще видите дали между неговите думи и думите на Хасан ал-Басри и думите на Ибн Кетир и това, което аз ви изложих като информация до тук, дали има някаква разлика. Чуйте прекрасните думи на Сейид Кутуб. В неговия тефсир фи зилал ал-Кур'ан, в сянката на Корана, казва следното относно тефсира на този аят. Казва: наистина обичта към Аллах субханаху ва та'аля не е само да казваш с думи обичам Аллах. Тя не се изразява само в думите, в езикът. Казва, освен ако тази обич не върви стрикно свързана, неразделно свързана с суннета на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва салям и с примера, с следването на пътя на неговото напътствие саллаллаху алейхи ва салям, ва тахкику менхеджихи фи хаяти, и прилагането на неговия менхедж, на неговата програма, на програмата на Расул Аллах саллаллаху алейхи ва салям в нашия живот. Продължава Сейид Кутуб и казва: ва иннал имана лейса калиматин тукал. И наистина иманът, вярата, не са просто едни думи, които се казват, които се изричат. Нито пък са символи, които се окачват. Казва, а иманът, вярата, е пряко подчинение на Аллах субханаху ва та'аля и пряко подчинение на неговия пейгамбер, на Расулуллах саллаллаху алейхи ва салям. И прилагане на принципа
и метода и методологията на живот на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям в живота. Завършвам лекцията си, зачитайки ви само 3 хадиса, с които ще приключим. Първият от тях се предава от Абу Наджих ал-Алибаши ибн Сари радиаллаху анху, който казва: Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям ни направи уаз. Направи едно наставление, от което наставление сърцата ни потръпнаха. От това наставление, казва, очите ни се насълзиха. От този негов уаз ние, казва, се разплакахме. И усетихме, че той като че ли се прощава с нас. Тогава му казахме: Я Расулаллах, като че ли ти се прощаваш с нас? Дай ни в своя васиет, направи ни своето завещание. Тогава Расулаллах саллаллаху алейхи ва саллям казва следното: Усикум би таква Аллахи азза ва джал. Завещавам ви да се боите богобоязънта към Аллах субханаху ва та'аля. И подчинението, и послушанието, дори вашия управник да стане роб. Обикновен роб да стане управник на мюсюлманите. Защото който от вас живее след мен, казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, фесаяра ихтиляфен кафира, ще види страшно много разногласия, страшно много различни мнения. И продължава, казва: фаалейкум би суннати, придържайте се здраво към моя суннет, wa sunnati хулафаи рашидин ал-махдиин, и суннета на праведните халифи на пътените. Адду алейха бин наваджид. Буквалният превод на този термин адду алейха бин наваджид казва: захапете я, т.е. да захапем суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям и суннета на халифите Абу Бакр, Умар, Усман и Али радиаллаху анхум аджмаин. Казва: с скритните се зъби, захапете я скритниците си. Адду алейха бин наваджид. По такава силна степен да хванеме суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И продължава, казва: ва иякум мухдасати умур, и се предпазвайте от новите неща, защото всяко ново нещо е нововведение, а всяко нововведение е заблуда. Хадисът го предава Абу Дауд и Тирмизи и казва имам Тирмизи: хадис хасен сахих. Хадис добър, достоверен. Следващия хадис се предава от Абу Мухаммед Абдуллах ибн Амр ибн ал-Ас радиаллаху анхума, който казва: каза Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям: ла ю'мину ахадукум, никой един от вас не вярва истински, хатта якуна хаваху табан лима джиту бих, докато неговите страсти не последват това, с което аз дойдох. Никой от вас не вярва истински, докато неговите страсти, или другия модерният термин, неговата логика, неговия разум не последва това, с което аз дойдох. Хадисът го предава Бухари в неговия сборник. Предава се този хадис сахих, достоверен, с достоверна верига. И последния хадис, скъпи братя, от Абу Хурейра Абдуррахман ибн Сахар ад-Дауси радиаллаху анху се казва: чух пратеника саллаллаху алейхи ва саллям да казва: ма нахейтукум анху фаджтанибух. Това, което ви забраних, се странете от него на 100%. Устранявайте се. Фаджтанибуху, странете, бягайте от него. Вама амартукум бихи фату бихи местататум. И това, което ви заповядах, това, което ви повелих, казва Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, правете, вършете от него толкова, колкото имате сили. Толкова, колкото можете. И продължава, казва: فَإِنَّمَا أَهْلَكَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Защото това, което погуби тези, които бяха преди вас, كَثْرَةُ مَسَائِلِهِمْ وَإِخْتِلَافِهِمْ عَلَى أَنْبِيَائِهِمْ. Многото им питания, многото им въпроси и разногласията им с техните пратеници. Хадис, който го предава имам Бухари и имам Муслим. Аллах да бъде доволен от вас, на старанието, с което ме слушахте. Моля Аллах субханаху ва та'аля да ни даде правилно разбиране на неговата религия. Аллах субханаху ва та'аля да ни затвърди на неговата религия, да живеем като мюсюлмани, да живеем като хора, опитвайки се да спазват възможно най-много суннета на Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. А този свят
да живеем като мюсюлмани, да умрем като мюсюлмани и да бъдем от тези, с които Расул Аллах саллаллаху алейхи ва саллям в този хадис каза «Ал-мар'у ма'a мен юхиб», да бъдем и човека с този, с който обича, да бъдем в джамията с Расул Аллах саллаллаху алейхи ва саллям. وصلى الله وسلم على رسولنا وحبيبنا محمد.